Атанас Далчев дъжд обрана от 1960 година. Той е вехт, но има сила странна. Може и да плиска над града. Взема ли с мене дъжд обрана, знам ще секне на часа дъжда. Като прилеп в мрака на антрето, висне моят дъжд обран заспал, тегне вече седмици небето, дъжд вали и ме става жал. За детенцето, което бледо, в стъклото лепнало челце, часове като затворник гледа, вадите с помъркнало сърце. За врабеца под стрехата сгушен, който сякаш сам извън света слуша как разшумената круша шумоли с капки и листа. За унес, що работят в завода 6 дни и в неделя всеки път, вместо в парка да се поразходят, трябва вътре в къщи да стоят. И тогава грабвам дъждобрана, тръгвам. И над моята глава в миг се пръскат облаците с брани, грейва безпределна синева. По дърветата разпукват пъпки, трепкат слънчеви петна под тях, паркът е изпълнен с гъч и стъпки. Смеят се чешми и струи се смях. Възрастните, седнали на пейки, разговарят с весели лица, а наблизо с ковички и лейки си играят в пясъка деца. Само аз, в алеите за смени, скитам странен с вид на пенсионер и върви подобно сянка с мене, неотлучно дъждобраната чер. Изумени ме поглеждат всички, с усмивка, сдържана едва. Доближали се, хръква ято птички и децата дигат в страх глава. И не знай, не подозира никой, че да могат да се веселят. Върху устните им смях да блика, да е тъй безоблачен денят, слънце и зеленина да има. Паркът е с блясъци зелян, трябва тук на стража да стоиме, аз и моя смешен дъждобран. На Радой Ралин. Атанас Далчев, дъждобран от 1960.